Днес сме се събрали, за да отдадем своята почет към жителите на община Генерал Тошево, загинали във войните за национално освобождение и обединение, и да се поклоним заедно пред светлата им памет. Без техния героизъм и саможертва нас нямаше да ни има днес. Затова те ще останат в нашата памет и в нашите сърца. Поводът за днешното тържество е приключилата рехабилитация на паметника, реализирана в изпълнение на националната програма за честванията на 100 годишнината от Първата световна война. Финансирането е осигурено от Министерство на отбраната на Република България и по проект на община Генерал Тошево и от общинския бюджет. Тази рехабилитация се наложи, тъй като през 2013 година бе установено от специалисти от Регионален исторически музей Добрич, че в списъка на изписаните при построяването на паметника през 1995 година имена на загиналите участници във войната липсват над 70 имена. Освен това, по новите изисквания на Министерство на отбраната относно войнишките паметници се изисква непременно да бъдат упоменати военните чинове на героите, както и полковете, в които те са се сражавали, а това липсваше върху нашия паметник. Уважаеми съграждани, скъпи деца, за нас е чест да направим нещо по-различно. В последните няколко години в цяла България се откриваха много паметни плочи и паметници по случай 100 годишната от Първата световна война. И ние го направихме това. 5-6 паметни плочи. Преди месец открихме и в Спасово на загиналите във войните за национално обединение. Но отделихме средства и сили, за да спечелим 6000 лева от Министерството на отбраната, за да рехабилитираме този паметник. С тази своя дейност, идея и реализация ние показахме, че уважаваме всички тези, които са загинали за войните за национално обединение и Втората световна война, жители на община Генерал Тошево. Добавихме и нови такива. Аз съм сигурен, господин Георгиев, че ще намерим и още наши съграждани и в архивите, и наши жители все още идват в община Генерал Тошево и показват сведения и дават информация за безследно изчезнали. Ще ги добавим и тях във времето. Много е важно от тук насетне да съхраним паметта на тези хора и да не оскверняваме паметниците, защото този паметник няколко пъти беше обруган, отраскан, зацапан и затова е много важно да бъдат тук нашите деца. Ние да им дадем пример как се покланяме и как уважаваме всички наши жители, дали си живота, за да бъдем ние днес тук и да живеем в една свободна България, която е членка и на Европейския съюз и на НАТО, и свободни и тошевци. Така че по поклон пред светлата памет използвахме и днешния ден да открием този реновиран паметник във връзка с празниците на град Генерал Тошево. Искам да ви честитя в аванс на всички. Нека да бъдем живи и здрави и да помним подвига на тези, заради които сме днес тук. Поклон пред светлата им памет.